Въста хора съм си Мастер БГ и не с мен Алекс, но той няма да участва в клипа, той е само тук и играе на една друга игра. Можехме да снимаме клип на нея, ама аз го фелнах и ме убих. Може би ще снимаме, но... Да, ще снимаме някой път. Почти е сигурно. И да искаш снимаме футбол. Няма да казвам онази игра, която ще снимаме. Тук няма да игра за Chemistry, а който е по-добър, този пък ще взимам. За малко Chemistry, така ще напомня. Така, и дано да нападнем като по миналия път или миналия път беше, напомня. Фелнах много тупо. Сега, и ние стъпчем. Тук е някой от Барселона и Реал Мадрид, че е хубаво. Но... Треща им. Сега имаме 70 Chemistry, 93. Пали. Гомиш, най-после. Дойде. Говоря тихо така. Мари ще вземе. И няма къде да го покараме. Така, хора, като направя скучния отбор, се връщам. И хора, направих го, ето може да видите резервите. Ето и отбора, който ще играем с него. Кристиано Роналдо, Кавани, Меси, Родригес, Адрия Гомеш, Иниеста, Дани Алвеш, Перин, Годин, Марсел и Марио Тер Штеген. И финишираме, хора, и сега е време да изиграем мачовете за колко дефенс имам. Хо-хо. В никакъв случай няма да паднем от първия матч, защото сега го казвам. Не бъди много сигурен. Искаш да видим. Играе също някакъв си. Аз не помня какви са. И играем вече 0-0 в 50-та минута. Защо е 0-0? О, добре, Иниеста се разписа, Адрия Гомеш се разписа и бием 2-0 първия си опонент. Следващия опонент е там, тук играеше Касиас. Кристиано Роналдо в 1-1. Добре, 2-2. Да, тук ще бия аз 4-1. Как? Те биха с 4-3. Вау. И аз имам само гол. Добре. Моля се за един информ... О! Облак! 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 Yes! О, супер! Облак ми се падна. Окей. Следващия. Аристар Роналдо. Не е нов. Fucking shit. Депай. Защо? Оса не ми даде. И последният гол пак информса. Не е информ. Добре, Нюе. Абденойр. Не знам дали го произнасям правилно. Аз не съм го чувал. Аз. Сега ще ви покажа отново картите. Знаете ги, тия са честите. Кавани 95. Левандовски. Кавани, между другото, е Team of the Season. Синя карта. 93 Информ Левандовски, 93 Меси. Той Син 90. Робърт Левандовски 90 отново. Ето 90 синя карта. 90 Давид Дехеа. 90 Информ Пол Погба. 89 Тузи, 89 Беленов. 88 Пепе.
Team of the Season Ерик някакъв си. 87 Санчес. 87 Team of the Season Фабра. 87 Голд Ди Мария. 87 Серхио Бускетс. 87 виждате го. И то го виждате. 87 Ракитич, 87 Робен и новото попълнение 87 Облак. 86 Жорди Алба. 86 Дост. И Фабрегач. Другите ще ви ги покажа, просто не мога повече, изморих се. Ето. Флорензи има между другото. Имаме и кома. Вторият вратар на Барселона. И Канте! Хонда имаме. Опа. Хонда много прилича на Неймар, не виждате ли? Кажи нещо. Горе-долу. Само прическата, иначе Неймар. И физиономията. Физиономията всеки може. Имам Деали, между другото. Галя. Уелбек. Той е доста добър Уелбек. Аз съм го пробвал на FIFA-та. Данило. И Данило е добър. Денис Суарес, не знам защо не са го направили гол, въпреки че 80. Аз мислех да си го купа на Dream League Soccer. Мангала. Мангал. Се подиграва и на играча. Ти що каза мангал? Ти каза мангал. Да. Бе, колко много черни имаш. Черните сами се падаха от начало. И хора, мисля да приключвам, защото гледайте още колко. Бла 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 бла. Ето ги силварите най-първо. И ето ги. Между другото ми се падна от Силвър, пак вижте кой. Синя карта от Силвър пак. Може да ви се падне и тази синя карта също от Силвър пак. Може да ви се падне тази също и тази от Силвър пак. Но синята не знам дали имате шанс за нея. Сигурно най-добрият ми Силвър е или синята карта, или то. И това ми се падна също, че върде телинката. О, супер е. И добре хора, това ще бъде всичко. Този клип може би е кратичък, 8 минути, не е доста кратичък. И аз гледах да си Мастербек гледайте. Вие това видео ще го гледате на 10 юли. Днес сме 9 юли. Утре. Да. Не, днес за вас. Вчера за вас, а за мен днес и утре ще бъде качен. А за вас днес ще бъде качен. И да, хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви харесал. Аз бях в Стиви Мастербек. Там беше Алекс, който гледаше като извънземно. Хора, Бай-бай!